Ако ми опреш пистолет до главата и ми кажеш: кажи ми най-добрите другерийни гримове, с които грима изглежда скъп, първо ще се изплаша и след това ще ти кажа: номер 1, Катрис Бронзанта, който е буквален дюб на Шанел Бронзанта. А Шанел Бронзанта е вероятно повече от 100 лева. Супер лесно се нанася. Единственият му минус е, че е леко оранжев, ако си много светла. Затова го пазя за лятото. Дори не се базикам, NYX Brow Pen май ми промени живота. За първи път виждам нещо, което е като очна линия за вежди и вместо да си правиш супер дебела тъмна вежда, можеш да рисуваш косъмче по косъмче. Гениално! Който го е измислил, заслужава най-бруталното повишение. Сетинг спрея на L'Oreal е буквално лак за коса, което може би не искаш на лицето си. Обаче, ако искаш грима ти да остане 24 часа, даже мисля, че го рекламират за 36 часа или нещо такова, това е най-добрият ти приятел. Малко е неприятно, като го спрейваш, гледай да не вдишваш, но повярвай ми, бетон. За мен на света съществува само една гъба за грим. Оригиналната Real Techniques. Може да продължаваш да си купуваш и от Jumbo, обаче качеството на Real Techniques няма такава гъба. Освен Beauty Blender, нали, оригиналния Beauty Blender. Опа, май казах, че Real Techniques е оригиналното. Както и да е, няма значение кой е първи, важното е кой е по-евтин и отговор е Real Techniques. Ако ме гледаш от много време, знаеш, че всичко по лицето ми, грима, който си слагам, може да се променя, но едно никога няма да се промени. Лепилото ми замигли. Малко са дигнали цената и съм ядосана, честно казано, преди беше 6 лева, сега е 8, но съм готова да дам 15. Само да не го чуят това от Лили Дрогери, не дигайте цената, моля ви. Най-доброто лепило, точка. Няма друго лепило, на която и да е цена, което бих си купила някога през живота си. Аз лично ползвам черното, ако си начинаеш, по-добре си вземи безцветното. Но гарантирам, няма странна миризма на риба. Не залепва и не остава по миглите. Като изсъхне, после просто се рони. Държи по цял ден. Какво друго можеш да искаш? И още нещо, за което мога да говоря цял ден и е леко контроверсиално. Не можеш да ме убедиш, че NYX не е бранда с най-добрите продукти за устни. Просто не можеш. Моливи за устни, олия за устни, плъмпари за устни. Всичко, което искаш, NYX го прави. Но аз лично съм lip liner girl. Формулата е супер гладка, изсъхва бързо, трябва да работиш бързо. Обаче, когато изсъхне, никъде няма да ходи. Чак с мицеларната вода ще падне. И това е. Да носи доволна и да не изкараш пистолета пак, защото много се изплаших.